Здравейте, аз съм Violence и това е поредница на коментари видео. Играем Modern Warfare 3 отново на карта Терминал, която онзи ден беше пусната за PC и за PS3. Картата е free to play за всички, които имат Modern Warfare 3 закупена. И без да губим никакво време, по-скоро ще говоря малко за Black Ops 2 и за това какво мисля за играта, след като изгледах всичките стримове и всичкия футич, който беше показан от Gamescom. Значи, държа да отбележа, че играта все още не е завършена и това, което виждаме, не е последен билд. И наистина играта ми харесва. Признавам, харесва ми, но ще се взема. Въпреки всичко, което казах преди, на основа футич и геймплей и стримове и всичко, което видях, вече казвам, че съм надъхан за играта и сигурно ще има геймплей от нея. И честно казвам, цялата концепция за футуристично развитие на Call of Duty е really big deal. Много добре са се справили от това, което поне за сега виждаме от Treyarch, което ни показаха на Gamescom. Също така съм направил втори канал, който е главно само за английски, в смисъл видеото там ще бъдат само на английски. Така че в края на това видео ще ви оставя на сплит скрин, така да се кажа, с единият клип ще бъде Creator Class системата, новата Creator Class система с 10 точки. И цялата Creator Class система е обяснена от гейм директора или гейм дизайнера, не знам точно каква му е титлата, Дейвид Вондерхар. А пък другият клип, който ще видите накрая, който ще имате възможност да изгледате, това е първият Team Deathmatch, който беше стримван в целия свят, който беше стриман от CodeCast системата, т.е. новата система, която ви позволява да стримвате Call of Duty Black Ops 2 само с натискането на един бутон и като цяло виждате фичери от нея. Освен това съм записал от лайвстрима още няколко геймплея. Единият беше новият вид Team Deathmatch, който е леко заимстван може би от Battlefield сериите, който е Multi Team Deathmatch. Има 4 отбора по 3 човека, както е в Squad Deathmatch-а на Team Deathmatch-а на Battlefield сериите. Картата, на която се играе този мулти Team Deathmatch, е Turbine, а пък също така имам записан Search and Destroy, където играят европейски играчи срещу северноамериканци, North America, и играят на Search and Destroy на карта Aftermath. И тези два геймплея също ще бъдат качени на английският ми канал, така да се каже. Събскрайбвайте за него, в крайна сметка ще го използвам като бекъп ченел и също време ще го поддържам с някакви футиджи, трейлър, брейкдаунове и така нататък. И преди да се ексайтна супер много всички колко яка е Black Ops 2, колко нови неща има и така нататък, ще ви помоля да изгледате последното видео на Only Using Blade, тъй като в него говори много истини за това как всъщност играта не е чак толкова добре изпипана, как мога да сетя точно в момента за какво ставаш дума, но толкова от нещата, много от нещата, които той каза, бяха супер верни, като се замисля. И друго, което мога да ви посъветвам, е да ми кажете какъв футич искате да видите на моя канал, тъй като напоследък видях, че има някакъв спад в гледанията на клиповете и в коментарите и не знам на какво се дължи това. И за съжаление някакъв бък е възникнал с Max Payne на компютъра ми и опитах се да я преинсталирам, преинсталирах я и отново продължава този проблем, така че най-вероятно ще се наложи да прекратя тези серии, тъй като на този етап съм непосилен срещу бъга.
останалите серии или епизоди от Max Payne може да ги видите на... В смисъл може да ги кача към плейлиста. Това беше от мен. Надявам се видео да е харесало и enjoy the clips.